Добро утро! Пожелавам ви един прекрасен вторник. Имайте предвид, че никога повече в живота ви няма да ви се наложи да преживеете последната седмица на ноември 2019 година, така че изпълнете с по-иначе преживявания. Днес, 26 ноември, Православната църква почита паметта на свети Стилиян Пафлагонийски, наречен още Детепазител, защото се възприема като закрилник на бебетата и малките деца. Според народната вяра, през целия ден не се работи нищо вкъщи, за да не боледуват децата. Жените месят и раздават питки и варена царевица за здраве. На този ден, имен ден, празнуват всички, които носят името Стилян. Какво означава Стилян? Означава стълб. Стиляна, Щилян, Щиляна, разновидностите въобще на Стилян, Щилияна също, Щерян, Щеряна. Всички те празнуват. Бъдете честити, нека произнасят името ви с респект и любов. Днес Националният военен университет Васил Левски във Велико Търново чества своя празник. Това е приемникът на първото българско военно училище, създадено в Пловдив след Берлинския договор през 1878 година. По този повод днес в предаването ще си поговорим за военното образование в България с капитан Ваня Курташка и полковник Димитър Ташков. Но преди това, тук вече е най-забележителният Стилян, когато аз познавам. Той справо носи прозвището енциклопедия на българския дублаж. Той е истински феномен за мен. Сега ще разберете защо. Мисля, че и на вас ще ви стане феномен. Аз съм приготвила нещо като изненада за него. Здравей, Стиляне! Честит имен ден! Много ти благодаря, че дойде на имения си ден. Само да ви кажа, че той пътува днес и отдели от скъпоценното си време, за да дойде в нашото студио. Виж сега, подарявам ти един колекционерски диск на парче на Рейчел Роу. Няма откъде да се здобиеш с него. Преди време работих с нея и имам два такива колекционерски. Подарявам ти единия. Понеже знам, че си ценител на детайлите, затова знам, че ще оцениш. Да, мерси много. Сега, преди време, мисля, че ти се свърза с мен дали ми писа в почтата или някъде ми писа, нали така? В Фейсбук преди 10 години вече станаха. 10 ли станаха? Точно 10, да. Получавам съобщение от непознат за мен човек, който казва: здравейте, аз бих искал да знам повече за това, кога започнахте работа в дублажа, наистина ли през 95-та година е бил вашият първи запис, защото беше прочел някъде в някое интервю ли, не знам. И когато заговорих с този човек, се оказа, че той е истинска енциклопедия на българския дублаж. В първи момент реших, че това е актьор, или човек, който не е бил приет в Витис да следва и затова е толкова пристрастен към дублажа и затова знае с такава прецизност кой актьор какво точно озвучава. Но се оказа, че човекът няма нищо общо с Витис. Така ли беше? Абсолютно нищо общо няма. Никога не си мислил да кандидатстваш? Не. Не си мислил да ставаш актьор? Не. А откъде дойде тази страст към дублажа? Към озвучаването? Може би, защото като бях малък, 14 годишен, започнах да правя статии в Уикипедия на много филми и сериали. Точно тогава пък започнах да преминавам от анимации към игрални филми. Ама като зрител? Като зрител, да. Хем пък порасвам вече, тинейджър съм. И почнах да гледам разни сериали с дублажи, като Изгубени, Бягство от затвора, изобщо най-популярните американски. И приятели да не забравяме. И приятели. Защото аз бях изумена от това, че ти веднъж ми се обади и каза, нещо си говорихме за приятели и ти ме попита, аз не знам обаче кои са колегите. Кажи ми кои бяха колегите, които четат в Приятели, ако ги помниш. Сега, зависи за кой дублаж говорим, защото първо е правен в една телевизия преди 20 на години. Да, аз ви казах, няма колеги, колегите не помнят. Когато се наложи да попитаме, да речем, в Артист-автор си говорим и казваме, имахме една колежка, която споменавам с любов сега, Виктория Буреш не е между нас, и си казваме, дали Виктория Буреш чете в 3-ти или 4-ти сезон на Монк, я да се обадим на Стилян, той ще знае със сигурност. Да. Кажи ми две от колегите, които са чели в Приятели. Добре, от по-популярния дублаж сега, последния, целият сериал беше озвучен с този състав, Силвия Русинова и Стефани Рачева. Силвия Русинова и Стефани. Силвия Русинова, тя е обикновено гласа на Дженифър Анистън, не само в Приятели, ами
и в различни филми. Виж, това е много интересен феномен. Ти забелязваш ли, когато, да речем, Силвия Лулчева знаеш, че чете Кари Брадшоу? Точно, да. Сексът и градът. Дразни ли те, когато чуеш Сара Джесика Паркър в някоя друга телевизия с друг глас? Тоест, да ме дразни. дразни ли ти ухото? По-трудно ми е да го възприема. Ако съм свикнал вече с този наложен глас, защото тя, Силвия Лулчева, не само я озвучава в Секса и града ми, а в още няколко филма. И Имаше едно такова мнение, че Силва направи така, че Сара Джесика Паркър, тъй като масовото мнение, че не е толкова добра актриса, Силва Лулчева с нейния дублаж направи така, че тя изглежда много приемливо на екран. И всъщност зрители изобщо не се замислят за това как тя играе. Да. Определено и вдигна нивото на играта. Искам да направя един експеримент за пред зрителите. Аз ще ти казвам имена на герои и ти ще ми казваш, ако се сещаш, кой ги озвучава. Да, добре, да. Значи, започваме с Хари Потър. Така. Гледал Хари си сигурно Потър. за телевизия. Чакай сега. Да. Не те питам за Хари Потър, това сигурно е лесно. Хърмайни Грейнджър кой озвучава? Хърмайни. Значи, ако говорим за повечето филми, Венета Зюмбюлева е озвучавала. Вилма Карталска озвучава в 4-тия, 6-тия и 7-я филм. Също... как се казваше? Дъщерята на Василка Сугарева. Тя пък я чете в Че тя озвучава ли? дублажа, синхронния дублаж за кино, който е правен още 2002 година, като излезе самия филм. Тя е дъщерята на Василка Сугарева и цигуларка. Да, но... Дори не знаех, че въобще е озвучавала някога. Не знаех и за Венета Зюмбюлева. Моят отговор беше Вилма Карталска, защото за това И озвучаване. тя също, да. Добре. Дори от Търсенето на Немо. Дори в оригинал се озвучава от Елън Дедженеръс, която ти е колежка така, в американско ток-шоу. А пък в българския дублаж Ася Рачева я чете. Ася Рачева, да. Тя утре има рожден ден и ще ни бъде на гости в предаването. Вярно, че е ноември. Между другото Ивайло Велчев. Те са на една дата двамата. Ивайло Велчев, да, обаче той е заед. Как е възможно да знаеш и датите на раждане на актьорите? Някой ги помня. Примерно Николай Николов и Тодор Николов са на 3 юни, мисля, на 3 юни, да. Сашо Воронов и Силвия Русинова на 8 марта. Стига, бе! Добре, значи ти си фен не просто на озвучаването, ти си фен на цялата група озвучаващи актьори, така да кажем. Да. Сега ще си поговорим за нещо друго, което правиш, но след малко. Продължаваме с експеримента. Кой озвучава Луиджи от анимацията Колите? Луиджи Стоян Алексиев е това. Добре, так му щях да кажа, внимавай, нестандартно решение. Човек, който не толкова активно озвучава в момента филми, напоследък не толкова. но в момента пък чете книги. Да, знам за това. От една платформа. Другото, Луиджи се озвучава от Тони Шалуп, който играе в Монка. Ти си така в сериала Монк, да. Виж, това не знаех оригинала кой. Монк. Кой озвучава Лара Крофт? Лара Крофт първо мина през Силвия Лулчева в едно студио и след това ти я направи в друго студио. Добре, чудих се дали няма да приемеш някакви знаци, затова гледам си в листа, обаче то сигурно няма никакъв смисъл да правя експерименти други шашми. Кой озвучава в Цар Лъв Муфаса? Това са някакви наистина много... Не, за мен е нестандартно, защото в оригинал е ДжеймсЪрл Джонс, който е гласа на Дарт Вейдър, а пък в българския дублаж е Мариус Донкин, който също... Той преди време много звучаваше Мариус Донкин, преди пак 20 на години, сега не е толкова, предполагам, за някой синхрон. Никога не съм озвучавала с него в едно студио, дори не знаех, че е бил толкова активен. И сега за новия филм компютърната анимация, ремейка на Цар Лъв, Георги Тодоров го озвучава. ДжеймсЪрл Джонс наново го викат, 20 години по-късно,
но сега Георги Тодоров го чете. Добре, аз съм подготвила още няколко и искам да направим експеримента до край пред зрителите, защото това беше нещото, което ни впечатли и втрещи и започна след като Стилян се свърза с няколко от нас озвучаващите актьори. Ние започнахме от студио навсякъде да говорим за него. Всички колеги бяха изумени от неща, които като Мариус Донкин и Стоян Алексиев, неща, които ти знаеш, които ние не знаем самите. Защото, да речем, тези анимации, те се озвучават персонално с актьора. Пробата се прави тук в някой от студията, където се озвучават съответните филми за голям екран. След това пробата отива в американските студия, оттам одобряват, защото американците държат, да речем, Лара Крофт или Цар Лъв да звучи с един и същи тембър на различните езици. Дори има такива записи, които ние чуваме на румънски, италиански, френски, английски, сръбски, на всички езици, на които анимацията е била разпространявана на голям екран. Все едно един и същи човек говори на различни езици. Така звучат. И те държат всъщност не точно, съвсем точно на майсторството, колкото тембъра да бъде еднакъв. Да. Нали, това го знаеш. Кой чете Оби-Уан Кеноби? Оби-Уан Кеноби. Междузвездни войни с... Чакай първо. За Алек Гинес ли говорим от оригиналната трилогия или за Юан Макгрегор от... Не оригиналната, от филма. Новия филм. Новите филми. Междузвездни войни също 2 пъти е озвучаван. Димитър Иванчев го чете в първия дублаж, а във втория е Явор Караиванов. Между другото, само нещо да спомена. Като казах за Муфаса, че Георги Тодоров дублира ДжеймсЪрл Джонс, който е гласа на Дарт Вейдър, Георги Тодоров пък също озвучава и Дарт Вейдър в точно този дублаж с Явор Караиванов. Точно в Междузвездни войни имаше много голямо недоволство по едно време от зрителите, нали помниш? Да. Ти следиш ли всъщност чатовете какво се случва и защо недоволстват и как недоволстват? И справо ли недоволстват зрителите, когато се смени на известна поредица, се смени, да речем, основния герой? Гласа на основния герой. Напоследък все по-рядко го следя това нещо, но да, зрителя има право, зрителя е прав. Дублажа се прави за него. Има един актьор, който знам, че със сигурност много стриктно се спазва да чете прототипа на актьора. И това е Виктор Танев, който навсякъде във всички турски сериали, които влизат с участието на Каван Щатлато, озвучава той. Да. Което е похвално, защото вече ти не можеш да чуеш Каван Щатлато да заговори с друг глас. Похвално е за режисьорите, че го правят. Да, има само едно единствено изключение на това нещо. Да, не мога да се издържа, трябва всичко да си кажа. Сериала Забранения плод, който първо е правен за една телевизия, после беше правен за друга и там Камен Асенов го озвучава Каван Щатлато. Така ли? Но явно Виктор е бил заед и затова не са го взели. Това сигурно е било в Нова телевизия, са сменили. Да. Там сменят, обикновено, да. Добре. Кой чете Джейсън Стейтъм, Две димящи дула. Извинявай, да. Бейкън. На Гай Ричи филма. Бейкън. Сега. Джейсън Стейтъм, доста хора са го чели, 3-4, но Симеон Владов трябва да е в... Да, в този филм е Симеон. Иначе мисля, че Васко Бинев също е чел... Васко Бинев, Николай Николов, Христо Озунов са го чели. Добре. Мистер Бин кой чете? Също е нестандартно, тук внимавай. Мистер Бин сега. Най-много го е чел Веселин Ранков. Но отделно Сава Пиперов и също така... Сава Пиперов, аз си мислех, че ще кажеш като отговор. За една кабелна телевизия, мисля, че беше Васил Бъчваров. Лека му пръст, той също го е чел. Да, Васил Бъчваров. Като каза лека му пръст, да, Васил Бъчваров много четеше. Имаш ли любими гласове от тези, които не са вече между нас? После ще ги изброя, кои са, ако ти ги споменеш. Да, разбира се. На първо място трябва да сложа Борис Чернев, лека му пръсти на него. Това е единственият актьор, с който аз не можах да се запозная, защото той почина няколко месеца преди аз да се появя в дублажа, преди да се свържеш с нас.
Аз наистина бях шокиран. В такъв случай ти не познаваш на живо и Пламен Захов, който почина пък преди Той е Боби Чернев. 2003-та, да, вече доста по... Виж, това не знаех кога почина. Но 2003-та, щом казваш, вярвам ти. Да, Пламен Захов, след като почина много дълги години, да речем 4 или 5 години, продължаваха да звучат филми с негово участие, с негов дублаж. Но да, Пламен Захов и Чернев бяха така от знаковите фигури в дублажа, които вече не са между нас. Кой чете Лил Гец, Джо Пеши в Смъртоносно оръжие 234? Веселин Ранков. Добре. Комисар Жув, Луи Дюфинес, Фантомас. Луи Дюфинес, пак Веселин Ранков. Той му е доста така. Добре, да. Глас. Сега внимавай нещо много нестандартно. В Снежанка и седемте джуджета, кой чете Царицата? Значи това е синхронен дублаж. И имам спомен, че е Нона Йотова. Нона е. Нона е също нестандартен избор, защото тя по принцип не озвучава. Да, аз самия дублаж не съм го чувал, но в Уикипедия, тъй като там пиша дублажите на доста филми и сериали, има още няколко човека, които допринасят и един от тях е записал дублажа на Снежанката. Да. Някой ги помня. И последното е Друпи в Том и Джери, филма, който е дублаж на един видеоцентър. Значи, пак старичък дублаж. Друпи, кой беше Друпи? Може би Любомир Младенов или Сава Пиперов, нещо такова. Тия са озвучавали едно време за... Станислав Пищолов. Станислав Пищолов. Кой озвучава Снежната кралица в телевизионната версия? Снежната кралица? Да. Тоест не телевизионна версия, това, което беше излъчено по телевизията. Той си е за голям екран, нали? Мина по големите екрани. Чакай. Дали не беше Скарлет Йохансън, дали не игра? Или бъркам? Снежната кралица, така се казва самия филм? Не знам, аз сигурно бъркам. Имаше някаква игрална версия с Снежанка, там някаква Да не би да била Снежанка, кралица, да. С тази известната, която от вампирския филм. Да, с Кристън Стюарт. Да. А Снежната... гадната кралица, т.е. Гадната, да. Майче беше Шарли Стерон. Да. Така. И... този филм пък изказвам неподготвена въобще. Този филм пък има продължение, което е хем прелюдия и продължение. И в единия филм една актриса звучаше Шарли Стерон, в другия филм друга актриса. В единия беше със сигурност Татяна Захова, но в другия не знам. Ти ли беше? Аз бях за BTV вариант. Така, нещо колегите се опитват да ми кажат нещо, което ги вълнува в Междузвездни войни, в Карибски пирати. Джони Деп беше озвучаван от двама актьори. Наскоро излъчиха петата част и там Васил Бинев замести Николай Николов, който в първите 4 филма го озвучи. Да. Защото на колегите, децата, които са гледали това, били много разочаровани, защо е сменен гласа на Джони Деп. Изключително. Според мен това е една от най-добрите му роли въобще в живота, ако не е най-добрата. Аз, само извинявай, че те прекъсвам, в YouTube съм направил няколко видеа с най-известните роли на различни артисти. На Николай Николов, който ми е един от най-любимите актьори. Също съм го направил и точно съм му вкарал ролята на капитан Джак Спароу. Добре, точно по този повод сега ще говорим за това, което си ни донесъл, но това ще го направим след рекламите. Като казах в началото, че това е единствения Стилян, който познавам, всъщност аз познавам и Стилян Иванов, режисьора, който носи същото име като моя гост в момента. Стилян, е да си жив и здрав. Много дълги години сме работили с теб, но ще прощаваш първото място на стиляновците, които са ми феномен, заема този гост, който е в момента. Как побираш цялата информация в главата си? Това сега е интересен въпрос. Цялата тази информация за дублажа. Материя, която по принцип не ти е професия. Може би, защото до така степен искам да се занимавам с това нещо, че искам да съм най-добрия. Значи,
Аз в момента работя като преводач в дублажа, но съм имал такива аспирации да бъда озвучаващ актьор и в момента пък режисьор на дублажа. Искам да съм най-много също тон режисьор. Просто всичките области в тази професия да Превеждаш ги владея. от какъв език? От английски на български. От английски на български, анимация или... Документални филми и също игрални филми с актьори. Искаш ли да обясним на зрителите каква е разликата в превода на анимация, която е за така наречения нахсинхрон? Какво означава нахсинхрон? Това е когато героя си отвори устата и каже hello, ти да можеш да кажеш здрасти, не можеш да кажеш здрасти, защото на и последния звук устата изглежда по различен начин. Трябва да бъде нещо, което е hello с о. Нали? И всъщност преводача трябва не просто да преведе hello като здрасти, а трябва да намери дума, която да отговаря на тракането на устата, както казват режисьорите на дублаж. Български думи, които са еквивалент на отварянето на гласните, всъщност, на изговарянето на гласните. Ти казваш, искам да съм най-добър в това, но най-добър в това да си фен на дублажа. Мислиш ли, че можеш добре да вършиш работата на режисьор на дублажа, като не си завършил като актьор? Ами, да. Абсолютно съм убеден и даже според мен пък не е нужно да си завършил ВИТИЗ. С тия знания, които ги има в тази глава, смятам, че мога да правя наистина много качествени дублажи. Дори самите режисьори се допитват до мене понякога и ме питат, сега помниш ли това, кой го е чел в това заглавие тук, че ми трябва за нов филм? И така. Помниш ли какви бяха първите ти впечатления, когато попадна в екип, който дублира? Помниш ли коя е била първата ти среща всъщност? Да. Това беше преди 9 години. Зрителите не знаят, но аз съм от Стара Загора. Също и в София живея, но... Ама ти тогава не живееше. Ти дойдете специално от Стара Загора, за да се срещнеш с екипите, които озвучават. Майка ми ме заведе тогава на дублаж. Бях естествено много развълнуван. Даже си спомням как търсихме студиото. Нямахме тогава Google Maps и някакъв нямаше GPS. нищо тогава. Да, малко по-различно беше. Обикаляме, няма го това студио. И изведнъж през прозореца виждам Александър Воронов да върви по улицата. И аз, мама, спри тук, Александър Воронов е там. И тя естествено няма как да спре. Ама ти не си го виждал на живо? Виждал съм го на снимки само и може би съм го гледал някакво интервю по телевизията, но знаех как изглежда определено. И сега пък майка ми нямаше как да спре точно насред пътя, защото зад нас имаше коли и тя каза, добре, стига препира, сега ще намеря тук място. Вдигна майка си от Стара Загора специално, за да дойдеш на дублаж да се срещнеш с актьорите. Тя ме подкрепя, какво да кажа. И кои бяха първите, с които се срещна на живо? Александър Воронов явно е единия. Да, Воронов, Татяна Захова, Елена Русалиева, Илиян Пенев, Тодор Николов, който сега не е активен, защото се занимава пък с други неща, и Таня Димитрова. Озвучавах един португалски сериал тогава с Екатерина Късметлийска. Да, сетих се кое е студиото. Ти си ни донесъл снимки от срещи с дублиращи актьори. Нека да ги видим сега, ако имаме готовност. Тая снимка тук... Това аз ли съм? Точно, да. Това е всъщност първата ни среща с тебе изобщо. 2011-та станах студент и тук съм студент от 2 месеца и може би това ми е първият дублаж, откакто се преместих в София. Това беше състава на Чък, между другото. Това предната снимка? На предната снимка, да. Тук това е състава на от местопрестъплението Майами. Последния сезон звучаваха тук 2012. Да, Васил Бинев, така. Тук това е една анимация за Супермен, която е от 96-та година и всъщност тя е... на нея записах състава в Уикипедия. Първият състав, който съм записал изобщо, защото тя беше правена в... Христо Мотовчиев, Георги Георгиев, Гого... Христо Чешмеджиев, Гого, да, Васко Бинев, Биляна Петринска и Радосвета Василева бяха. Така, тези тук са... нека да ги кажем, Стефан Сърчаджиев Съра горе, Здравко Методиев, Симеон Владов горе и долу са двете жени, Хриси Ибришимова отляво и Даниела Горанова. Даниела Горанова. Да, как се запознах с майка. И пак последната серия точно звучах.
И последната снимка, тук са... това е това е доктор Митко Иванчев. Хаус. Митко Иванчев отляво беше гласа на какво, казахме? Той е доктор Отмежду- Форман в последния епизод, в последния сезон на Доктор Хаус тук. Замества Тодор Николов, който го чети от първи до А седми иначе за сезон. кога казахме, че е озвучавал нещо и са му сменили гласа? Той беше Оби-Лан в Оби-Лан, първия да. доглаща А до него войни. тази жена Ралица носи. Ботева е това. Ралица Ботева, Да. това, да. Силви Стоицов по Силви средата. Стоицов. Йорданка Илова, Ани Василева и самия Отгоре доктор Хаус Даниел Цочев. Самият доктор Хаус, да, Даниел Цочев, който получи Икара за златен Икар за глас. златен да. глас за това озвучаване точно. Да. А ти знаеш ли актьорите, кои са, които са получавали Икар за златен глас? Да, знам ги всичките, обаче сега... Сега няма да ги изброявам. Няма да ги изброявам, да. Добре, покажи сега това, което казах, че е твоята друга Да. голяма страст. Дето казахме, че ти си всъщност много не просто пристрастен към озвучаването, не просто знаеш как изглеждат актьорите, но започна по едно време да ги рисуваш. Да. С техни знакови герои, които са озвучавали. Да. Като заговорихме за златния глас, ето това е, мисля, че миналогодишния. Миналогодишния, заповядай. да. Христо Озунов, който беше номиниран, обаче не помня за каква роля, не знам дали ще се вижда така като през нейлона, но няма да махаме, за да не Горе-долу повредим добре нещо. ще вижда, Вижда да. се много добре, Да. да. Точно така ще го държа. Христо Това е... Озунов с актьора Дмитрий Нагиев, който изпълнява главната роля в сериала Мутра по заместване. Героя се казва Фома. Тоест Олег Евгениевич с прякор Фома. Това е 2019 година. Да, всъщност е първия портрет за тази година на актьор, който съм правил, просто защото съм много заед и не ми остава толкова време да рисувам. Ние после... Имаме ли, колеги, други снимки на актьори, които той е рисувал? Нека да ги видим сега. Това... Това тук е Жокера, Хоакин Феникс от... Ти го носиш и на живо, после ще го покажем Да, на зрителите. и него го нося. На живо, рисунката носиш, така? Жокера филма от тази година, който между другото преди 2 дни направи $1 милиард в бокс офиса. Това тук е Нощния крал от Игра на тронове сериала. Това тук е бащата на моя най-добър литовски приятел. Най-добрият ми литовски приятел Томас. Кога се запали пък по рисуването само това? Не те попитах. А това? Това тук е актьора Брайан Кранстън, който изпълнява главната роля в сериала Breaking Bad. В България беше преведен в обувките на сатаната. Да. Доктор Хаус, този портрет за 10 годишнята от сериала го бях правил. Ето го Васко Бинев. Васил Бинев, това са актьори, които Това е са озвучавал. му, най-известните роли според мене. Шелдън, Теория за големия взрив, Джак от Изгубени, Хорейши от Васко Окнес виждал ли престъплението тези Мая. снимки? Да. Той даже ми е казал, че си ги е принтирал и над леглото си ги е залепил. Тъй като оригиналите си ги пазя за мен, защото... Да. Индиана Джонс? Индиана Джонс, да, този портрет го правих по поръчка преди няколко години. И интересна случка, година по-късно, момчето, което го купи портрета, ми се обажда. Аз бях в Румъния тогава. И ми казва: Стенли, може ли да се видим, че да поправиш годината на портрета от 2015 на 2016? Явно той щял да го подарява по някакъв повод, но не е успял. И сега да го подари съответно през 2016. И аз му казах: не мога в момента, не съм в България. И му казах: портрета е твой, можеш и сам да поправиш петицата на шестица. И той каза: не, искам с твоя почерк да е. Но мина и замина, така да, не можах. Последният портрет, който видяхме, беше на Владо Пенев. Владо Пенев с Молдър от досиетата досиетата Хикс. За мен това е най-известният му герой. И вече след това е Монк. Може би показаха също Ани Василева с Къли от досиетата Хикс. Или... Не я видях. Ето сега вървят други. Ето е нея, да. Ани Василева, да. Преди това пък беше героинята Харли Куин от... Между другото, в досиетата Хикс, когато Ани четеше Скъли, четяхме заедно и тя непрекъснато бъркаше, защото там имаше някакви моменти, които тя каза: толкова е безлична тази, а тя наистина така играе. Да. И Ани се досваше непрекъснато, защото вика: това е най-трудният ми за озвучаване образ. Тя играе като умряла риба. Непрекъснато с едно безизразно лице и ти не можеш да разбереш кога започва да говори, понеже зад кадър имаше много неща. И просто... наистина мъртва. Да. Мъртва роля. Кога се запали по рисуването? Самоук ли си?
Ами откакто се помня. Може би от 2 годишен съм хванал молив и съм започнал. Всичко тръгна от една анимация за Батман, която е 92 година, мой набор. И заради нея рисувам, знам английския и съм запален по дублажа, може да се каже. Даже първото нещо, което превеждах, една документалка преди 6 години, я чете Стефан Стефан, в който пък дублираше комисар Гордън в тая анимация за Батман. Дублажа от преди 20 години. Тъй, че много се бях изкефил на това нещо. Как всичко се навързва с Много впечатляващо. А с какво се занимаваш всъщност? Ти каза, че пътуваш много и тази година нямаш много време. Да, преди няколко години започнах доста активно да обикалям из Европа. Възползвам се от програмата Erasmus+. За нея няма нужда да си студент или работещ. Отиваш на някакъв проект с някаква тема, там ви обучават. Може да е за спорт, за политика, фотография, каквото и да е. Също така можеш да ползваш дни преди и след проекта и аз това почти винаги го правя, особено когато ходя пък към Литва, където заминавам след няколко часа. И сега напоследък започнах да мисля така професионално да се занимавам, да направя собствена организация и аз да правя такива проекти. Много съм впечатлена. Добре, цялата тази информация, която притежаваш, смяташ ли да я събереш на едно място? Защото то наистина е много впечатляващо и ако не си ти, има неща, които никой няма да ги знае. Нямаме такава база данни, която да събере цялата тази информация. Да, всъщност аз миналата година направих един уебсайт, който е по подобие на тези, които имат в Италия, Франция, Германия. Примерно, пишеш името на някой актьор, като Брад Пит, Джордж Клуни, Дженифър Анистън или пък Сара Джесика Паркър и ти излизат всички български актьори или актриси, които са озвучавали ролите. Това ще бъде в помощ на режисьорите на дублаж. Да, надявам се. Пристига ми филм с Дженифър Анистън и аз се чудя кой да озвучи и веднага ми попадат 6 имена, които са чели през последните 20 години, да речем. Да. Тя не знам дали е била родена и дали е снимала тогава преди 20 години, но да речем. Добре, и докъде стигна с работата по този сайт? За върви момента... ли? Попълваш ли? Да, попълвам, когато имам свободно време. Ако имам пък чак толкова много свободно време, хващам някой филм и от този филм изваждам всичките роли. Или пък, примерно, хващам някой актьор и ролите му от различни филми. Не е ли по-лесно сега, например, в реално време, да работиш с режисьорите на дублаж, които да ти подават тази информация? Този месец в това студио се озвучават 40 филма и ето подаваме ти информация, кой ги озвучава. Но това е огромна работа, бе, човек. Ти учиш ли, пътуваш ли, сайт ли правиш, рисуваш ли, какво става? Съвместявам ги някак нещата, това е. Точно за това някак те питам как го правиш. Защото неведнъж съм казвала, че срещам зрителите на по-иначе с хора, които умеят така да планират времето си, че наистина постигат феноменални неща. Кажи точно как планираш времето си, как успяваш. Можеш ли да се пуснеш, започва седмицата и ти се пускаш така просто по течението и си казваш, тази седмица 2-3 пъти трябва да стигна до не знам кое студио и може би да свърша това и това. Планираш ли си отделно всеки един ден? Не бих казал. Да речем, може да ми пратят някакви неща за превеждане и сега си казвам. Ще превеждам вкъщи 2-3 часа. После имам някаква оговорка с приятели. Излизам навънка. След това пък като се прибера, айде малко по сайта 1 час да отделя. След това пък за портрет, да речем 2 часа. Най-различно. Просто правиш само неща, които те забавляват и с които ти е приятно да се занимаваш. Мога да кажа, че в живота ми няма грам стрес. Може да имам доста бели косми, но това е от ген, не е от стрес. И малко много хора добре могат си да се похвалят точно с това, че нямат никакъв стрес в живота си. И се радвам, че си го постигнал, защото наистина си човек, който вдъхновява с нещата, с които се занимава. Знам, че имаш интересни случки с хората от дублажа. Можеш ли да ми разкажеш няколко за финал? Да, примерно сега като видях тая снимка от Чък дублажа с тебе,
Здравко Методиев озвучава един от главните герои. Ти може и да не си го спомняш това, но... Въобще не си спомням. Аз спомня само Чък. Здравко Методиев озвучава героя, който се среща с дъщерята на един друг от главните герои. И съответно, ако бащата на тая дъщеря разбере, ще побесне. Може да пребие нашия главен герой, който се озвучава от Здравко Методиев. Така. И сега герой се чуди как да съобщи на бащата. Мисля, че пред огледалото ли беше и казва: еди какво си. И трябва сега да прочете Здравеца. Аз излизам с дъщеря ти. Обаче Здравко вместо това каза: аз таковам дъщеря ти. И айде, стоп, запис, целият екип почва да се смее, да. Той не се сдържа, затова го прочете. Ама той има такива случаи, да. когато нали, ти четеш и гледаш изречението, особено когато си бил цял ден на дублаж и вече в 8 вечерта изтрещяваш, ако си на трета смяна. Нали? Да. И си правим такива смешки и има някои изречения, които се запазват за златния фонд. Но ти присъствал ли си на такива дженкове, които си правят актьорите на запис? Или те си ти правили специално представление, защото знаят, че си фен? Не знам дали е било специално заради мен това, но да бях и аз актьор, може би също нямаше да се сдържа и щях да кажа също като Здравко. Друго, какво дублаж? Нищо, разкажи ми какво ще правиш сега, като тръгнеш за Литва? Какво чакаш да се случи там? Отивам пак на такъв проект. За колко време? За 1 седмица ще бъде в Тракай, но 2 дни преди това ще бъда в Вилнюс. Това е столицата на Литва. Там съм нагостил една приятелка. След проекта пък ще бъда нагостил един приятел. Одриус Стачиока се казва, между другото, който ми е като кръвен брат. Да го поздравя. И ще се виждам с куп хора. Даже в багажа ми, куфара, който нося в момента с мене, той е на път да направо да експлодира, защото съм го заредил с разни сладки неща от България. На всичките ми приятели ще давам. Ти си страхотен човек и аз съм изключително щастлива, че ми беше днес на гости и започнахме днешния вторник с Тилян. Щастлива съм, че успях да ви запозная. Ти литваш за Литва, а ние продължаваме да си говорим за военното обучение и за военното образование в България.